Аз виждам едно предложение на ПП в техните предложения, че за София ще се отпуснат близо 400 милиона, ако не бъркам. 450 милиона. 450 милиона за изграждане на детски градини и ясли. София има нужда. Но защо залагаме само за София в държавния бюджет? Не трябва ли да има и средства и за Пловдив, за Варна, за Бургас? Те също, според мен, може би нямат нужда от нови, но трябва да има реконструкция на старите. Това не е прецедент. Имаше, трябва да сети сами, че беше 2018, когато специално за София се отпуснаха, доколкото помня, 80 милиона. И чак след като на София се отпуснаха без никакви критериите 80 милиона, се направи и програма, където да кандидатстват всички общини. Също това е правилният начин и това и в предишното управление, когато беше, се въведе. Стартира програма за обновяване и за строеж на нови детски градини и училища в цялата страна. В момента има, тя действа до 2027. И там включително също има предвидени средства за нови сгради на училища и детски градини и в София. Факт е, че в София е най-голям недостиг, защото тук постоянно прииждат хора от цялата страна, тук имаме положителен приръст, така че София това е сериозен проблем, който го няма на повечето места. Но в крайна сметка всяко такова нещо трябва да се прави с програма с много ясни критерии, където примерно основен критерий трябва да е недостига на места в дадената община, но да могат да кандидатстват всички общини. По тази програма в София са около 10 нови сгради на училища и детските градини бяха по-малко 5-6. Тоест не е достатъчно голяма, но я има и просто тя трябва да се разшири. Тоест ако трябва да се предвидят повече средства по тази програма или когато тя изтече да има съответно в следващия период програмата.